яш, там съм ти направил салата, седни и я изяш. Легня такава мръсна. Я не ми се обикна! Абе, я мръсна тук, ей! Добре, ходиме. Ами ще ходим, мамо. Сега полезна си ме. Моя квай, качвай се на дивана! Не разговарям се с тебе! Оня ден същата работа. Боже, боже, боже. Аз се карам и я гона. Какво я гониш? Гониш я навънка, тръгна да я изкарваш през вратата навънка, боса, гола, изкара я навънка в поля да пищи. Това дете трябва да се научи, че има някакъв ред. Кое ти е реда? Да я изкараш навънка, гола и Някакъв ред боса? трябва да има. Гола и боса да я изкараш Не може навънка? по този начин да... Не, аз си казах да се облича якито и да изчезне. Тя беше съблечена, не беше с яки, Аз си си тръгна да я казах да си изкарваш. облича якито и да се изчезне.